Поздрав од Виолина за нејниот сопруг Митко наказателя, за техните деца Викторија, Венцеслава и Миглена, като казва, че многу ги обича, за шампиона на луковите, Митко наказателя. Авела Каја Гилитаро, Виолина Итало, Леско семејство од луковит поздрав керава, Меромнике Мечавенѓе, о Викторија, о Венцислава, Миглена, Ромален ми фамилија, Мостарен Тумаре Мосте, и Симан Будбари фамилија. Када кажи на автумен пари коли на наказателя, пак му върви и къща голяма строиш Митко, който доказва, после наказва, литквиво си върва. И Южна Бугария жени, всичко сам постигнал и сам се издигнал. Има жена, строи къща, палат и най-красивите деца. Пари и коли на наказателя, пак му върви и къща голяма строиш Митко, който доказва, после наказва, Митрела се върва. Митко наказателя, ту си најбаро тарикато, и савреđanen кируал, фидурал, си ту најшукар коаве хикс, тројка 200 коња, пердо паренца од джобо Митко, златно часовнико блестил как и кои. Највторо сар тук е Митко наказателя, Анди Бари Луко. Пари и коли на наказателя, пак му върви и къща голяма строиш Митко, който доказва, после наказва, Митрела се върва. Тешонен у Митко наказателя, о патрони от тарикати, озорало, обарвало, леле обаро, срещу Митко да тичате. Няма да го стигнете, душман, душман, те дикен манде, душман, душман, те шунен манде, душман, душман, сега му кен. Амаро душман ле палиу,